Атентатът в Стокхолм носи почерка на Ислямска държава, но не е задължително да е дело на последователи на терористичната групировка, смята полковник Иван Бояджиев. Според него, все повече последователи на джихадистката идеология, които не са обучени от Ислямска държава, предприемат терористични действия. Според нас, любители джихадисти, които може дори да не са обучени от Ислямска държава, дори са били там, но са техни привърженици и изпълняват по техния път и се изпълняват такива тежки грозни задачи, като това в Стокхолм, както беше и в Ница, както беше и в други места. За съжаление, мисля, че това няма да спре до тук. Полковник Иван Бояджиев изрази опасенията си, че тези любители джихадисти не могат да бъдат заловени лесно, тъй като не са организирани в групи. Според преподавателя по национална и международна сигурност професор Николай Радулов, Ислямска държава все повече губи позиции. Знаеме, че ИДИЛ, макар че се самообяви за халифат, всъщност е доста аморфно образование и това, че бива изтласкана от някакви закрепени позиции, значи само едно – че губи възможности там да се занимава с икономически действия, т.е. да събира пари, които по някакъв непосредствен или опосредствен начин да дава за терористични акции. Експертът по екстремизъм и тероризъм Румян Русев е категоричен, че свободна Европа ще се справи с предизвикателствата пред сигурността и краят на Ислямска държава наближава. Убеден съм, че ние ще имаме потвърждение на новото лице, на новият стремеж, на новата цел на ислямският екстремизъм. И тя е, след като Ислямска държава е пред своя крах и противникът, злото, което идва, носи унищожение и екзекутира в нашите градове и в нашия континент и въобще по света, това видимо лице на Ислямска държава ще приключи своето съществуване. Експертите са на мнение, че терористичната атака в Стокхолм няма общо с бомбардировката от страна на Съединените.